Здравейте хора от мен. Искам да ви пожелая да се скарате супер празници, да сте щастливи, да сте заедно всички, да обядвате и да се скарате супер. Пожелавам на всички хейтери да през тази година да спрат да хейтват. И им пожелавам също и на тях да се живи здрави, горави и да спре това хейтване. И да спре да ме наричат кринж. И така, пожелавам ви страхотна вечер да изкарате. Обичаме, целувам ви и ви казвам от мен до утре най-късно ще кача видео. Защото има много работа, празници, рождени дни и просто